Привет от Мостър. Когато за първи път дойдохме тук през ноември, хапнахме на това място. Прекрасно. Чиято тераса снимам в момента. Но не съобразихме да си направим резервации. Предния път имаше много свободни места, сега беше пълно. Няма значение с резервация или без, но хората бяха изключително неучтиви, нелюбезни. Както и да е. Запечатваме тия красиви кадри и продължаваме нататък. Днес избрахме ресторант Диван. Да видим дали е по-хубаво от предния път. Тук има храна за една седмица. Плато за двама. Как за двама, то за четирма, бе. А както каза сервитора, това каза само доруча, за кучица. И ето какво имаме, значи има телешки стек, има кебабчета, има сомун, техния хляб, има гриланови зеленчуци, и има черен дроб. И е много вкусно. Да ни е сладко. Paris'te toplam bir tanesi var. Nereye bakayım onu burası? Кой дядък? Днес специалитета е коте. Коте и то бъхливо коте. Jest królewska mieszana pistacje i czekolady. Di dove stava con noi? Sì, sì, sì. Ah, eh sì, perché là fa le foto, io ho fatto la foto a Venezia. Che mi ha Има още една филмче за Мостър, където съм разказала и за Стария мост. Ако ви е интересно, ще оставя линк отдолу, а днес само се разхождаме. Чао от Мостър!